31 октомври 2009 година Пловдив. Дербито на града изправя двата местни гранда в период на безпрецедентна криза и места в дъното на класирането. Все пак трибуните на Христо Ботев се изпълват, близо 20 000 идват на стадиона. Матчът е равностоен. За първи път от години и двата тима залагат на сигурността за сметка на атракцията и резултатността. Двубоят върви към нулево реми, когато 4 минути преди края след корнер пред вратата на локото Емануеле Морини, едно от новите италиански попълнения на жълточерните, носи победата на Ботев с отлично изработен гол. Затрудни вратаря, сега пада Даниел, удари 1-0 за Ботев Пловдив! Ботев Пловдив открива резултата в 86-та минута на двубоя. Невероятна радост по трибуните на стадион Христо Ботев. Емануеле Морини с техничен шут и гол от малък ъгъл донесъл инфарктни 3 точки и първа победа за Ботев в пловдивското дерби от 3 години насам. Един от екшън миговете в българския футболен шампионат.